шум и вредно магнитно поле. Това са най-честите оплаквания от хората, в чието кооперации има трафопостове на Енергото. Възможно ли е да се случи друг инцидент като този с бургаския трафопост, който избухна и за късмет не рани никого от съседите, но унищожи имущество за 140 000 лева? От техническа гледна точка е много слабо вероятно трансформатор да гръмне. Аварията в Бургас обаче е трети сериозен инцидент за последните 2 години, твърдят от енергоремонтния бранш. Според тях енергодружествата не отделят достатъчно средства за профилактика и контрол. Последните 3 години на практика не е имало търг за ремонт на трансформатори. Преминало се изцяло на нови трансформатори, което не знам доколко е удачно. Търговете обикновено са печелили с най-евтината машина. Според специалистите, макар че този трансформатор е произведен преди 40 години, при добра поддръжка той на практика е вечен. Трафопостовете са вграждани масово в блокове, строени през 60-те и 70-те години. Такъв е случай с кооперацията на Емилия Нолева. Неотдавна при ремонт тя открила, че водопроводът е минавал през помещението с високо напрежение, над което живее. Не искам да си помисля какво може да се случи. Тези тръби са стояли от построяването на кооперацията. Освен това, Емилия добре усеща кога в двата блока, включени в трафопоста, засилят консумацията на ток. Замерването не показва проблем с нормите, но те не отчитат нискочастотните вибрации, които се предават през стените. От звукоизолационна гледна точка има решения, те обаче не са евтини и това е задължение на собственика на трафопоста, а не на жителите. Звукоизолацията обаче струва повече от самия трансформатор. Обитателите на блока не са убедени, че постоянното магнитно поле е полезно за тях. Това е машина и мястото не е в жилищен блок. Било като поле, било като потенциален източник на авария. Няма изследвания, които категорично да казват не вреди, но няма и такива, които да казват вреди. От електроразпределителното дружество запазват мълчание. За BTV новините Константин Караджов.